Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, за да избегне иерархиите на изброяването, нека се обърна така към всички, които говорим и пишем на този език и сме равни пред него. Позволете ми да кажа няколко думи за думите от катедрата на собствената си несигурност и смирение пред езика, който честваме. За мен няма съмнение, че това е най-хубавият български празник, защото честваме нещо толкова крехко, ръкотворно и неръкотворно, като буквите и езика. Това не е празник на оръжието, не е празник на някоя славна победа или поражение, няма батални сцени, няма предателства, няма кръв, с каквито е пълна човешката история. Щастливи сме, че имаме един ден, в който честваме светлото и всекидневни чудо на езика. Всеки ден, докато говорим, ние сме в невидимата работилница на езика и извършваме една невидима работа по него. Най-трайното нещо по нашите земи ще се окажат тези 30-тина букви, които носим от 9 век, значи смятайте 12 век. Нямаме друго такова нещо. И не е ли това истинско чудо? С тези думи започнах словото си преди 11 години, на 24 май, когато имах честа да говоря пред Народната библиотека. Повтарям ги с пълна убеденост сега. Ние имаме много празници, част от тях, за съжаление, протоколни или останали на хартия, но един от тях никога не се изпразни от своята празничност. И това е този, който празнуваме сега. Има нещо хубаво и странно да говорим за езика, докато говорим езика. Защото всички ние сме потопени в него непрекъснато. В неговата река сме всекидневно. Обикновено го ползваме, за да говорим за други неща. За работа, за любов, за раздяла, за деца, за тъги или за неща, които мечтаем. А тук, на това празненство, говорим чрез езика за самия него. Хубаво е, че има такъв ден, в който ние за малко се отклоняваме от практическото му ползване и искаме да поздравим самия него, да спрем, да го погледнем отстрани, да го помислим, да му се зарадваме и го отпразнуваме. И как става това? Пак като ползваме думите на този език. Няма почивен ден за него. Ние упражняваме езика и по този начин го пренасяме нататък. Предаваме го на други. Но и езикът пренася нас. Той е отпреди нас, по-мъдър е от нас, защото думите му носят мъдростта на живелите преди. Винаги съм вярвал, че сме направени от това, което изричаме. И ако си припомним битие, ще разберем, че живеем в един изречен свят. И рече Бог да бъде светлина и беше светлина. Този свят е създаден от думи. Моите колеги филолози ще кажат, че това е перформативната функция на езика, за която говори Джон Остин в книгата си и как се правят неща с думи. Речено, сторено. Без да имаме онази сила на словото от първите дни, нашите думи също създават светове, също могат да утешават или да унижават. Затова думите ни влияят толкова силно, защото са част от нашето тяло, заедно с кръвта, хемоглобина, клетъчните мембрани. Един ден някой ще изследва колко процента от човешкия организъм е направен от думи. И това сигурно ще предизвика Нобелова награда по биохимия, физиология и филология едновременно. Мислил съм с възторг как след всички появяващи се хипотези и изследвания, че историята на последните 4 милиарда години е записана в ДНК-то на живите същества. Ако е така, то всеки от нас всъщност е библиотека. Дайте си време да помислим върху това. Всеки от нас носи неразчетения опит на милиони години живот. Всеки човек е библиотека. Повтарям го пак. Представям си безкрайните лавици на дезоксирибонуклеиновата киселина и си мисля как те първа ще ни трябва нова грамотност, за да разчетем. Чака ни голямо четене. Ако не изгорим тези библиотеки, преди това безумието на някоя война или катаклизъм. Дами и господа, тук сме събрани учени от различни области, търсачи и хора, занимаващи се с изкуство. Много ми се ще, точно в тази зала, точно днес, да кажа колко всички наши полета са свързани. Как медицината, литературата, математика, визуалните изкуства, физиката и така нататък са много по-свързани, отколкото си мислим.
Това древните са го знаели далеч по-добре от нас. И е време да се го припомним отново. Онова, което се случва със света и човека днес, изправен пред глобални катаклизми, пред остър дефицит на бъдеще, може да бъде обяснено и преодоляно само с всеобщите усилия на науките и изкуствата. Това е бъдещето. Така, както достиженията на квантовата физика в един момент опират до границите на метафизиката и философията. Ще разкажа една лична история. Когато излезе романа ми «Физика на тегата», най-хубавите писма и отзиви получих тъкмо от квантови физици. Между другото, на всичкото отгоре ме приеха и като почетен член на Съюза на физиците в моя роден град. По това време получих покана за среща от самия академик Иван Тодоров, един от най-признатите български учени физици по света. На негово име има кръстен закон на физиката, брат на Цветан Тодоров също. Отидох със свито сърце на тази среща, мислейки си как самонадеяно, като самоук, физик, аматьор, съм ползвал някакви обяснения в романа си и те сигурно са напълно погрешни. Слава Богу, не беше това. Академика се беше зарадвал на книгата и разговорът се въртеше около това как в един момент физиката, философията и литературата могат да се окажат съвсем близки, да ползват едни и същи инструменти, нещо повече, да си помагат взаимно и да си заемат асоциации, допускания, метафори, ако щете. Да, твърдя, че метафората също е научен инструмент. Знаменитият принцип на неопределеността на Хайзенберг може съвсем спокойно да бъде важна глава от философията. Той сам по себе си е философия на науката. И защо от друга страна самата квантова физика да не ни помага да изследваме елементарните частици на несигурността и тъгата, да речем? Защо разказваме вечер истории на децата преди да заспят? По същата причина, поради която съществуват митовете, науката и литературата. Разказваме, четем или правим наука, изследваме, за да опитомим този неустроен и див в началото си, а сега в края си подивяваш свят. Разказваме, за да обясним един неподреден и необясним свят на гърмотевици, бури, огън, потоп, вън от нас и свят на същите стихии вътре в нас. Докато разказваме, създаваме илюзията, че този свят изобщо е разказваем, подлежи на разказ, че е подредим, подлежи на ред и че е обясним през науката. Тайно подозирам, че ред няма, единствено нашия разказ го привнася. Но това прави разказа ни още по-важен. Според същия принцип на неопределеност, който споменах, формулиран от Хайзенберг през 20-те години на миналия век, самото наблюдаване на един процес и ролята на наблюдателя могат да променят неговите параметри. С други думи, нещо може да протече по един или друг начин в квантовата физика, в зависимост от това, наблюдавано ли е то или не. По аналогия, ако никой не наблюдава, не изследва и не разказва този свят, кой знае какво би се случило с него. Разказваме, за да държим целостта на света и за да внесем смисъл в това, което се случва с него и с нас. По същата причина четем книги, учим, преподаваме, правим опити и ги описваме. Всичко това с невидимата помощ на езика, който празнуваме днес. Друг пример. Един от най-известните разкази на Борхес, на великия писател Борхес, Фунес, паметливият, е послужил като отправна точка на много научни хипотези в полето на невронауките и науките за паметта. Сериозни научни публикации тръгват от този разказ и прилагайки последни открития потвърждават историята на Борхес, за онзи, който има феноменална памет за всеки детайл и тъкмо неспособността му да забравя, блокират способността му за абстрактно мислене. Двата центъра са много близки. Името на тази има специална книга, която се казва «Борхес и паметта». Когато пък излезе «Времеобежище», участвах в дискусия с италиански професори по неврология от университета в Болония. И заедно разсъждавахме над ролята на историите като отключващи памет и на цялостния подход към губещите памет пациенти. Казвам това заради факта, който намирам за много хубав,
че хората от науките имат съзнанието за това да търсят литературата за подкрепа. Ние, от страната на литературата и изкуствата, живеем със съзнанието или често ни внушават известна ненужност и непрактичност. Кризата на хуманитаристиката в научните центрове по света също го доказва. Мисля обаче, че нещо започва да се пропуква и променя. Науките се събуждат за нуждата от разширяване на полето. Сещат се нещо, което, както казахме, го е имало преди векове, че светът и човека са едно цяло и никоя наука сама по себе си не може да го обхване. Човекът и светът са пресечната точка на всички науки. Всички науки говорят на своите езици за човека и тези езици е добре да се сговарят. Мисля, че това е бъдещето за науките и изкуството. Българската академия на науките започва преди повече от 150 години, тъкмо като българско книжовно дружество. Защото физика и книжовността има място за всички. И всяка наука за света и човека тръгва от тук. От 30-тината букви, които сме научили като деца, от училището, от книгите, от езика, на който мислим, защото, както знаем, ние винаги мислим в границата на един език, мислим през език. Празникът е и това, за да си кажем едно-две непразнични неща. Живеем в счупено време. Векът е разглобен, както казва Хамлет. И едно от най-счупените неща е разговора между нас. Разпадите в едно общество тръгват от разпадите в общуването вътре в него. Общуване и общество не са случайно близки. Езикът е отровен в самата си същност да произвежда смисъл и да обозначава истинни неща. Конспиративните теории, които са обидни за едно общество на разума, речта на омразата, дехуманизираща човека и човешкото в него, са сред най-опасните катаклизми днес, сравними по заплашителност до войните, които се водят, и до климатичния апокалипсис. Казах по-горе, че сме направени от това, което изричаме. И ако изречеш 100 пъти нож, ножът ще се появи в ръката ти. Не случайно най-мрачните периоди в историята на човечеството, включително тези през 20 век, са започнали с използването на дехуманизиращ език, заличаващ човешките черти в другия. Когато през думите извадиш другия от човешкия род, можеш да правиш каквото си искаш с него. На това разчитат най-страшните идеологии. Обезчовечаването на човека започва с обезчовечаването на езика за него. Нашите истории, разговорите помежду ни са единственото лепило, което може да ни събере отново заедно. Докато хората си говорят, разказват и се слушат, нищо не е изгубено. И още нещо свързано с просветата и просвещението, които празнуваме днес. Светът се сменя пред очите ни. Децата ни се отдалечават от нас със скоростта на светлината. И ние, и начинът, по който се опитваме да преподаваме в училище, кретаме понякога с волска кола подир тях. Вероятно трябва да се учим взаимно. Една нова взаимоучителна метода между нас и нашите деца. С всички предизвикателства на това, което идва. Иска се ново знание, нови умения и нова чувствителност. Нова функционална и емоционална грамотност. Сънят на разума ражда чудовища, казваше Гоя. Сънят на сърцето също, можем да добавим. Както и сънят на обществата ражда чудовища. Дано не проспим това. Затова книжовността и просветата днес са въпрос не просто на образование, а са екзистенциално важен и напрегнат въпрос на оцеляване и на бъдеще. С такава сериозност следва да гледаме на него. Точно преди година, на този ден, имах честта при получаването на една награда да произнеса на български в сърцето на Лондон следните думи, с които ще завърша и това слово. Честит език. Честити букви. Честито чудо на език. Благодаря.